Здравейте хора, вие сте с поредния трети клип, мисля, че да разгледаме. Днес ще разглеждаме играта GTI София. Да започваме. Така. Добре дошли в София. Аз отдавна съм тук в София. Добре дошли, благодарим ви, че избрахте реалистичната игра GTI София. Реалистичната? Белият бутон на радара показва позицията ви на картата. Щом казваш. Така. Да продължаваме. Птички. Така. Този район на Младост е с ограничен достъп. Добре. Това е хубаво да се знае. А кога ще почваме играта? Името на този човек е Ал Пачино. Ма на кой човек? Аз не виждам никой човек. Ал Пачино. Може би на този, точно така. Така. Качи се в колата. Аре, окей, се качим в колата. Да ви кажа, че няма да изпълняваме мисли този епизод, само ще разглеждаме улиците и ще коментирам. Понеже аз съм от София и точно в този район живея, Младост. Даже може да ви покажа блока ми. Така. Да започна с моето мнение. Единственото нещо, което ми харесва в тази игра, всъщност е идеята да я направят. Иначе всичко друго е голяма боза. Само как пише в началото, добре дошли в реалистичната игра. Хора, това ако е реалистичност, аз съм банан. Окей, хора, пристигнахме. Това всъщност е моят блок. Да, на живо ни изглежда така. Да, по-различен е. И всъщност улицата не свършва там. Нататък има общината, има кръстовище и така нататък. Но това вас стан дали ви интересува. Тук са магазинчетата. Всяко магазинче е едно и също, на всяко пише Дерони. Така както и да е, тук мисля, че имаше пушка, точно така. То не е пушка. Така. Нито ми харесва, че тук там са направили горе-долу нещата, каквито са си. Наистина, ето ги истинските рейсове, които минават. Четворката, 111, 305 и така. Да, разбира се, че е по-интересно, обаче кошчетата са същите. Това е добре. Да продължаваме. Така, хора. Още нещо интересно е, че абсолютно всички полицаи в тази игра са жени. И какво им правят на мъжете? Готват ли вкъщи? Не знам, ама абсолютно всички са жени. Сега ще ви покажа. Ами тук, дига ръцете горе, бе. Дига ръцете горе, бе. Ти ли искаш, бе? Обаче погледнете, хора. Опа, кой е тук? Това... Аз исках полицията и ми идва тук. Обаче кръвта е друга, не е като в GTA San Andreas. Както виждате, и следите, които стават с нашия герой, са други. Да, аз убих един човек и нито една звезда не ме е тренал да гони. Така. Тук има някаква бензиностанция петрол. Я да видим как изглежда на картата. Едно нищо. Супер. Окей. Само да кажа също, че и кодовете, които се използват в GTI San Andreas, могат да се използват и тук и действат. Добре, да, каква е тази полиция са? Аз убих 4 човека, 5 и още никой не ме е подгонил. Ама Г. Добре, да вижте тук това. Вижте каква реалистичност само, хора. Добре.
Омага. Как ти де? Така. Всъщност да, единственото хубавото в играта е, че е идеята. О, вече ни подгониха. Да, виждате, милейди. Ударихме хедшота. А пък, вижте сега какво са направили с болницата Свети Пантелеймон. Нека да влезем. Това, както виждате, е секс-шоп. Изненадващо. Момент само. Написахме си код за бронежилетка и кръв. Нека да вземем и това. Така, това ми тука, бе. Това ми тука, бе. А така. Тук има сърце с кръв. Добре. Вижте, това ако е спешна медицинска помощ. ОМГ. Дига ръцете горе, бе. Дига ръцете горе, бе. Какво ме гледаш като и в пудра захар, бе? Ай, ти. И ти ли ме гледаш като и в пудра захар, бе? Я, бегай. Така. Да се качим в някоя кола и да разглеждаме. Добре, хора. Вижте какво нещо само. Макдоналдс има и отгоре е написано Макдоналдс с български букви, което това даже и в България не е написано така. Мак меню, 5 лея. Окей. Добре. Вижте каква е реалистичност, хора. Просто играта е толкова реалистична, че просто мисля се отказвам да се отказвам от другите игри. Какви сте Assassin's Creed, GTA 5. Направо зарязвайте ги, играйте GTA София, защото тази реалистичност просто няма как да се пропусне. Погледнете, хора. Погледнете. Нека го видим и отвътре. Нищо интересно. Като пицарията в GTA San Andreas. Да. Така, тук има нещо, някакво хубаво магазинче. Тук пише 60 фирми, 6 милиона решения в един магазин. И тук TV7, вижте нещо хубаво, ама за сега нищо хубаво не виждам. Така. В принцип е тази част тук е жълта, като е тази там, обаче не знам какво става. Така. Nike, Puma. Окей, яко. Но сега няма си купуваме дрехи. Да продължаваме напред. Да видим какво ни готви играта. И ето го и Kaufland. Стигнахме. Виждате колички за пазар. И отново играта бъка от реалистичност. ОМГ. Така няма влизаме вътре, защото това вътре е обикновен магазин, като в GTA San Andreas. Това, хора, е може би единственото в нещо в играта. Ето виждате нататък спира пътя. Тези, които гледат този клип и не са били в София, да не си мислят, че това наистина е в София, защото не е. А и също другото, което ме дразни е също светлината. Аз не знам, не съм играл на GTA San Andreas, аз по San Andreas. Уау, какво стана, бе? Какво става тук? Добре, това беше странно. Не съм играл на GTA София, обаче колкото съм играл и никога не съм виждал да свети слънце. Така. Между другото, зад тази ограда е моето училище, което, както виждате, го няма. Тук има една детска градина и майка ти. И това беше, дами и господа, за този клип, да ви запозная с играта. Мен лично не ме кефи, мисиите са много кратки. Може би ще да бъде по-яко, ако направят абсолютно цяла София, което, нали, ще да е малко лудо и ненормално, обаче и да отнеме много време. Но все пак са се постарали за тази игра. Да. Ще се видим в следващия клип и чао!